Здравейте, прекрасни дами! Вие сте с подкаст за жената. С вас е Анжела. Днес съм ви подготвила една много интересна и актуална тема, която да ви напомни отново и отново, за пореден път, че всеки един момент от вашия живот е ценен. И не просто ценен, а ценен ресурс. В крайна сметка, колко от вас днес могат да се спрат за миг? Там, където са в момента. Спрете се. Поемете дълбоко въздух. Издишайте. Можете ли да заявите на глас, че точно този момент, точно сега, точно вие, всичко това е ценен ресурс? Или имате съпротива и казвате: този миг е ужасен. Аз не се изглеждам ужасно, чувствам се уау, ужасно. Дори това да си кажете, това пак е ценен ресурс. Така е, защото в дуалния свят имаме негативни и позитивни състояния, изказвания, резултати. И всичко това е ресурс. Но как ще го използвам? Това е въпроса. Макар че понякога имате едно вътрешно усещане, че в бъдеще ви очакват някакви ситуации, без значение дали са положителни или отрицателни, ако вие се научите точно сега да цените този момент, този миг, това настояще, както аз обичам да го наричам, това сега, да го прегърнете и да му се зарадвате, защото просто това е, което имате в момента. То няма нищо друго, освен това сега. Тогава вие ще създавате и за в бъдеще от този ресурс, от това сега. И да, ако сега се чувствате ужасно и ако прегърнете този миг и знаете, че това е ужасния миг, вътрешно сте небалансирани и това е в момента усещането сега, това е усещането на ума, усещането на програма, която вие с години всеки ден подхранвате. Добре, прегърнете я. Символично казвам това. Просто да приемете, че тя е тук с вас. Да, обаче в утрешния ден пак ще имате от нея. И утре пак ще се наложи да я прегърнете. Сякаш прегръщате едно малко детенце, което се втурва към вас и ви казва: мамо, мамо, прегърни ме. Същото е. Но разбира се, под различна форма. И хайде сега, какво предпочитам аз днес да прегърна? Точно в този миг. Приемаме себе си, такива каквито сме, с минуса, с плюса, с паденията, с възходите, с успехите, с провалите. Приемаме се. Не се отхвърляме. Ако не искаме в утрешния ден да бъдем отхвърляни, приемаме се. И този момент на вълнение сега, това приемане в утрешния ден ще се създаде отново. Всеки един от тези моменти във вашия свят ще ви предлага богатство от. Тук ще отворя една огромна скоба и искам да си опишете богатство от какво. Може би от здраве, любов, хармония, може би от страдания, мъка, нещастие, болест. Някои са привързани към такива състояния. Да, това е мания. Знам, с хумор подхождам, но понякога въобще не е весело за тези хора. И въпреки това, не ги отхвърляме. Те са част от живота, от мига,
от моментите. И да, тук можете да си споделите какво богатство искате. От какво? От идеи? От радостни вълнения? От какво? Това ще ви го оставя за домашно. И днес, мили дами, можете ли да си поставите ясна цел? Всяка секунда, която вие днес имате на разположение, да й се радвате. Направете секундата вашия партньор. Можете ли? Вместо да се чудите как да оправите отношенията с партньорите си, с деца, с внуци, с конкретно лице или конкретна ситуация, където има отношение и комуникация. Хайде този партньор днес да бъде секундата. И вижте колко секунди имате днес. Това е едно упражнение, което ще ви дам за домашно. Но идеята е да се насладите на тази секунда. И ако знаете, че тази секунда ви дава този миг на радост, на приемственост, на уважение, на благодарност, как ще използвате на събрания ресурс? За какво? Защото всяка ситуация ви дава възможности. Всички взаимоотношения ви дават възможности. Въпросът е как ще видите тези взаимоотношения, какво ще вземете от тях, какво ще отдадете и да продължите напред, без да се привързвате за дълго време. И разбира се, без да задушавате отношенията. Защото много хора, забравяйки за това колко са ценни като ресурс, естествено, без да го налагаме на другите, естествено, че ако аз съм ценен ресурс, аз имам какво да дам, но не бива да го налагам, защото тук този ресурс ще го използваме по различен начин след това. А и зависи доколко сме осъзнати и будни да го използваме. И да осъзнаем, че понякога навлизаме в пространството на хората без това да е поискано. Но разбира се, за всичко това пак има ресурс. Идеята е във всяка една ситуация, виждайки възможностите и във всички взаимоотношения, виждайки ресурса, вие да се потапате в насладата. Да присъствате не само казвайки аз съм тук и сега, гордо, както се казва, държейки знамето на свободата. Хайде! Това е, разбира се, забавно, но идеята тук е наистина да усещате, че сте тук и сега, че присъствате. Ето така аз подготвям всеки мой подкаст, всеки мой семинар, обучителен тренинг. И когато се появя наживо в залата пред моята аудитория, аз винаги съм в настоящето. Без значение какво ми се е случило 5 минути по-рано, 2 минути по-рано, 1 минута по-рано, дори 1 секунда по-рано преди да вляза. Защото когато вие се потопите в тези хиляди секунди наслада, вие започвате да плувате в един океан от ресурси. И тези ресурси всъщност ви дават едно друго психоемоционално съществуване. Тогава вашия статус е различен. Като излъчване, като присъствие, като споделеност. И тогава тези прекрасни мигове, които ще прекарам с всички вас, те са ценен ресурс, който всъщност ще мотивира не само мен, но и всички вас да създавате в новия ден още повече и разнообразно. И така, направете тези домашни практически упражнения, които ви дадох. Те са мини, микро упражнения, с които да разгърнете себе си и да оценявате всеки ваш миг на тази земя. И се опитайте да се насочвате повече към моментите, в които може да се прегърнете, да си кажете, аз съм тук. Това е факт. Аз съм тук, на тази земя съм. Понякога не ми харесва какво се случва наоколо, но все пак, аз съм тук.
И това трябва да ви радва. Може да ви се отнеме всичко и да останете пак тук. И да, това е факт. Вие ще сте винаги тук. В този миг трябва да видите различното, да видите хубавото, негативното, мъдростта, ресурса. Ако успеете да ги видите, ви гарантирам, че в утрешния ден вие ще живеете с повече вяра, с повече търпение и тогава новия ден ще бъде още по-ценен от днешния. Но вие пак ще бъдете в него, което е много интересно, нали? Ако знаете това, тогава вземете да уважавате повече хората около вас, които избират тяхното. В крайна сметка, не всички ще вървим по една и съща пътека, но към глобалната сцена, свързана с постигане на истината, дами, на хармонията, на здравето, така както аз живея с това цял живот, така както вярвам, че и вие може да живеете по този начин. Стигането до тази сцена е свързано с стъпките, които правите обаче в поведение на насладата от сега. Ако аз се радвам сега на това, което правя, с всичките си мои крачки, с цялото си тяло, с цялото си съзнание, аз ще го сътворявам още и още и още и още. Тогава се задайте въпроса, колко много негативизъм аз сея в своя свят и със своите стъпки, със своето съзнание. И вместо да се сърдиме на другите какви са, е редно да се обърнем към себе си, да видим какви сме. Какви още не сме си позволили да бъдем. И да започнем да ценим това, което сме. Но с мъдрост, а не с нагалство. Благодаря ви, че бяхме заедно. Насладете се на този подкаст, защото съм сигурна, че ще отключи една микрочастица на вашето вътрешно ДНК, знание, информация, библиотека, за да може да сътворите нещо различно и ценно. Не само за себе си, но и за цялото.